Влизаме на летището Мюнхен. Уникална архитектура. Вижте каква козирка. Козирката е висока, може би 1, 2, 3, 4. Нивото на тази 6-етажна сграда. Уникална архитектура. Също нас терминал 2, където трябва да отидем. Да се чекираме. Ето имаме магазинчета на този площад. Точно съм пред магазина на Бар Мюнхен за футболни аксесуари. Уникална архитектура правят колегите в Германия. Ето ги нашите хора от Макдоналдс. Ето другата страна имаме друга сграда. Ескалаторче, което отива нагоре. Уникално. Да. Виждате входа към метрото и към влаковете. Супер е. Добре строят и планират хората. Можем само да се учим от тях. Сега е време да влеза в терминал 2 и да мина през проверките на охраната.